днес ще видим тази стая котичка. Сега съм в... Ако чуете този шум, аз съм в такси. Сега, извинете за шума. Сега ще направим много яка стая за котка. Това е помаранче тук. Има такива лайни. Това килим ли? What? Тези ги млад. Сега, като слагаме котичко огледало. Котичко. Такова. Сега слагаме такова плакатче тук. Да взимаме. Освен това, хора, ето я стаята. Тук приключваме клипа. От мен чао.